Здравейте, зрители! Ще направим този самолет. Ето го. Това е самолета. И започваме. Сега обръщаме така. И пригъваме. Хубаво, за да се получи. После обръщаме ето така. От вътрешната страна да е нагоре. Ъглите да са до нас. И правим ето така. Така. Обръщаме и правим същото. Така. Да, само тия. Така. Разгъваме листа. Разгъваме и прибираме ъглите, които сгъдахме. Ето така. И два. Така. Да се получи ето това. После прегъваме на две. После прегъваме, взимаме две и прегъваме така. Това ще ни е крилото. И другото. Така, имаме това. Сега това. Прегъваме ето така. И прегъваме едното ето така. И прегъваме хубаво. Хубаво. Обръщаме от другата страна и правим същото. Така, да се получи ето това, като сме сгъдали. Разтваряме и нашия самолет е готов. И имаме вече два самолета. Ето ги двата самолета.